Чудили ли сте се някога за печка на дърва, която използва по-малко дърва, не отделя почти никакъв дим и прави дома ви изключително топъл и уютен? Каква е историята и тайната на тези интелигентни печки и как те могат да направят жизненото ви пространство рентабилно и екологично? Гледайте това видео, за да разберете. Традиционната печка на дърва представлява метална кутия с изход за комин отгоре. Огънят гори в нея и топлината излиза веднага. Температурата обикновено е около 500 градуса по Целзий, а димът се издига нагоре по комина благодарение на естествен поток, наречен термосифон. С течение на времето хората откриват проблем. Понякога в тръбата може да се натрупа лепкаво вещество, наречено креозот, и то да се запали. Това може да доведе до пожар в комина, при който може да изгори цялата къща. Решението е коминът да бъде добре изолиран. Когато коминът се поддържа топъл, по-малко от изгорелите газове кондензират по стените му и това значително намалява натрупването на креозот. Недостатъкът обаче е, че през комина изтича още повече топлина. Така че, ако искате да запазите топлината в къщата си, трябва да изгорите креозота по време на самия процес на горене вътре в отоплителното тяло. Вместо да изолираме комина и да повишаваме температурата там, можем да изолираме горивната камера. Това увеличава температурата на самия огън до над 1000 градуса по Целзий, което не само изгаря целия креозот, но и превръща дима и саждите в безвредна пара, която просто излиза през комина. Без риск от пожара от креозот можем да уловим много повече топлина в къщата преди тя да излезе навън. С течение на годините, умни хора с инженерно мислене усъвършенстват конструкцията, осъзнавайки, че няма нужда от толкова много дърва за гориво. Затова площта на горене става по-малка и те добавят къс комин вътре в системата за термосифонен ефект. Това ни позволява да насочваме топлината към горната част на печката, така че тя да остава в къщата по-дълго време. В някои случаи бихме могли да използваме допълнителна и голяма термомаса, която да поглъща топлината и бавно да я отделя до следващия ден. Съвременните готови за употреба ракетни печки от този вид могат да се използват дори без елемент от топлинна маса. В повечето случаи е идеално решение да се използва само ракетната печка като отоплител, а и изглежда доста стилно. За тези, които не искат да губят време и място и нямат инженерно ноу-хау за изграждане на топлинна маса в дома си, но все пак искат да получат най-добрият ефект от топлинната маса, могат да поставят плътни, топлоустойчиви тухли или камъни около печката. По този начин, без много усилия, те могат да постигнат ефект, който помага за задържане на топлината за по-дълъг период от време. Ракетните отоплителни уреди стават наистина популярни сред хората, които се грижат за околната среда и искат да използват енергията разумно, но освен тях, все повече и обикновени потребители желаят да ползват тази технология. Посетете уебсайта сега на българския производител Gamera, за да разгледате разнообразие от готови модели ракетни печки, оптимизирани за ефективност, компактност и мобилност. Направете първата стъпка към по-топъл, по-безопасен и по-икономичен дом. Свържете се директно с българския производител, за да попитате за възможностите за доставка до вашето населено място. Присъединете се към домакинствата по целия свят, които избират екологични и енергийно ефективни решения. Ракетните печки не са просто тенденция, те са избор и начин на живот за тези, които се грижат за природата. Превърнете дома си в уютно и топло жилище, благодарение на ракетна печка още сега. Очакваме ви!